Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с информационната рубрика Време напред и мен е вашият домакин Юри. И така, скъпи приятели, какъв ден, какъв ден? Точно в деня, в който аз ви обявих, че ние ще си дадем пауза един от друг и че ще ви оставя да сте си спокойно с семействата в съботата вечер. Бам! И израело-палестински конфликт, който няма как аз да не се включа и да не го откоментирам. Няма как аз да не кажа това, което мога да кажа с моето скромно мнение. Отново обаче мога да кажа следното нещо. Българските медии изцяло, тотално не разбиращи какво се случва. Не само те, но и голяма част от българските експерти по близкоисточни проблеми също тотално не разбиращи какво се случва, онемяват и говорят пълни небивалици и глупости. Така че, скъпи приятели, просто бях задължен да направя едно бързо включване. И така, точно в тези минути, скъпи приятели, мога да ви покажа само какво се случва в момента. Палестина атакува Израел. Отново. Ракетите са пуснати в посока Тел-Авив. Най-интересното е, че ако Израел, т.е. Палестина, продължава да действа с това темпо, ракетите от противовъздушните системи ще приключат в рамките на 4 дни. Т.е. палестинците ще могат в рамките на 4 дни да сломят Давидовия щит или железния купол, или както искат там да си го рекламират израелците, и с това играта съответно за Израел ще стане изключително тежка. Имаме кадри, скъпи приятели, също от това какво представлява тази ракетна установка. Тя е, как да кажем, много странна. Тя е създадена на една база от иранска установка, която е доразвита именно за този вид атаки. Изключително малки, ефтини, подвижни гранатомети, които виждате, малки РСЗО-та. Забележете, само ще върна и ще спра клипчето, за да го видите. По-добре да се виждат някои неща, за да направим един бърз анализ. На 2, 3, 4, 5, 15 ракети е изстрелва едно такова малко мини град, че да го кажем. Виждате ли? 15 ракети. Които 15 ракети с един залп, вече не знам в каква комбинация от залп, могат да нанесат изключително големи щити. Да, щитите, които нанасят тези ракети, са в рамките на, да кажем, примерно половината на един град, който може да нанесе, но все пак говорим за много такива ракети, които просто в един момент ще влетат в дадената зона на бойни действия. И така, скъпи приятели, палестинското движение Хамас, което е обявено, опа, Хамас ли бяха тези или другите? Да, Хамас, които са обявени за терористична организация, вече предприеха своите атаки, така се каже, и решиха да атакуват да атакуват Израел. Сега, много интересни информации идва в рамките на деня. Изключително любопитни кадри, но, скъпи приятели, преди това, нека да ви кажа следното нещо. Ако ви харесва това, което правите, това, което правя, и ако искате да ме подкрепите, най-важното нещо за мен на този етап е да събираме абонати. Затова много моля всички тези, които досега още не сте се уверили, че Време напред е единственият реален проект, който има достъп до медийни супер информации. Много хора могат да кажат, да, телеграма, това, телеграма, това, обаче сега ще ви разбият на пух и прах. Представете за какво става въпрос и докъде достига Време напред в своята информативност. И така, скъпи приятели, правим премиера на картата в конфликта на територията на Газа. Ето е територията на Газа. Вече я има картата, я има и тя съществува. И само тук, в Време напред, ние, ако решим, ще следим този конфликт по начин, по който следим в момента
дълго време и конфликта на Украина. И така, скъпи приятели, това, което може да се каже от картата е следното нещо. Само да видя, тъй като не съм тествал зеления маркер, но лошо ще се вижда. Взимаме другия тип зелено, по-светлото. Еми, може би ще трябва да сложим с светло-зелено палестинските формирования, които, скъпи приятели, днеска са направили ето този пробив и са стигнали до покрайнините на град. Момент, сега ще ни е трудно вече да започнем да говорим и с имената на тези градове. Града се казва Офаким. Офаким. Град Офаким. Влезли са в покрайнините на град Офаким и са, да кажем, направили, взели са позиции в него. Също така, днеска се говори, че формированията на Палестина са стигнали до Нетивот. Виждате, стигнали са и до тука, а и са стигнали до ето този другия град, който е буквално, той е бил на границата, но сега ще ви кажа името. Града е с име Себерот. Себерот. Абе, изобщо ще трябва да учим нови градове. Та идеята ми е следната. Много хора се присмиваха на тези, на онези, на руснаците, на това, на това, но виждате за какво става въпрос. Непрофесионална армия, каквато се явява палестинската, успява да направи пробив от 25 км и да влезе в този град. Още повече да вземе под контрол цялата тази, да кажем, цялото това поле. Са го взели под контрол. Така че, много интересно нещо е какво прави една от най-хвалени за най-добри армии в света, именно израелската армия. Аз имам своето обяснение за много от нещата, които стават, но това, което виждаме, скъпи приятели, е много интересно. Защо? Защото, скъпи приятели, в този конфликт със сигурност ще видим няколко много интересни моменти от военна гледна точка. Какво имам в предвид? Имам в предвид това, че много от нещата, които се научиха от конфликта Русия-Украина, в момента аз съм абсолютно убеден, че съвсем скоро ще ги виждаме приложими тук. Още от сега мога да ви кажа, че виждам някои от стъпките на украинските формирования, на палестинските формирования, а именно много добро работене в малки мобилни групи, които атакуват големи обекти с тежка техника. Нещо като ранната украинска армия, когато навлезаха руснаците на територията на Украина. Ако си спомняте, тогава украинците с малки мобилни групи. Тогава бяха подготвени по една тактика украинците. В момента тази тактика не работи. Но пък за сметка на това руснаците успяха да я изпилят, да я дигнат на друго ниво и в момента да я представят. И за да не съм голословен, това, което мога да ви покажа с днескашна дата е следното видео, което можем да покажем. Видеото. Момент, има много интересно видео, което искам да покажа на всички вас. Мисля, че това. В момента не го виждам къде е това видео. Това ли беше видеото? Не. Само да кажем, ето ги кадрите от град ще ги учим, няма как. Офахим. Добре, град Офахим, където днеска израелската армия е пропуснала, отново да повторим кадрите, е пропуснала палестинските формирования, които са признали вече в града. Така че виждате, ситуацията си е много интересна за самият, как да кажа, топ подготвената армия, която са подготвили израелските професионалисти. Иначе, тази армия, която в момента атакува палестинската, виждате, Хамас успяват да хванат кадри. Няма да пускам кадри от места,
в други, само ще пусна снимки с военна техника. Тук се виждат снимки на тежката бронирана машина, която е израелската, и тежкият танк Меркава 4, които са станали вече трофейно оръжие. Също така, днеска интернет е залят с страшно много снимки от разрушени, да кажем, от разрушени, т.е. унищожени Меркава танкове, като в момента се казва, че Меркава танковете, само че къде отидоха, така, в момента се казва, че израелците признават за два танка, иначе палестинците признават за два унищожени и няколко пленени. Тоест, палестинците започват да се здобиват с тежка бронирана техника, скъпи приятели. Нещо наистина доста сериозно. Така че за мен лично ще е доста интересно дали ще успеят формированията на израелската страна да организира защита именно срещу този тип лека мобилна армия, или ще има един момент, в който те ще успеят, тази лека мобилна армия ще успее да се преоборудва. Иначе ето кадри от втория разрушен Меркава, който снимат дроновете на палестинците. Меркавато някъде в някакви позиции се опитва да обстрелва някакъв чекпоинт. Не му се получава. Дрон камикадзе стил Бобри влиза, пуска снаряд. Наистина, Меркавато, добре, че израелците решиха да не го дават в територията на Украина, тъй като наистина щяха още тогава да се разберат някои истини за него, но вече се знаят тези истини. Меркавато също не си струва като танк, изключително рекламно направено оръжие, което така и не можа да докаже своята стойност. Иначе Хамас, скъпи приятели, решиха да подкрепят не Хамас, ми тези другите, извинявам се, то вече в главата ми е бъркотия. Движение Талибан, които са в Афганистан, скъпи приятели, те заявяват, че са готови да изпратят част от тяхните спецчасти, така да се каже. Днеска много динамичен деня. Част от тяхните спецчасти, които да идат и да помагат на територията на да помагат на територията на на Хамас, и казват, че около 10 000 човека са били готови доброволци да отидат и да им помагат. Иначе Хизбула също, знаете, Хизбула също решиха да помагат. Днеска има кадри на първите доброволци от Хизбула, които пресичат границата и отиват да се присъединят. Ето ги, виждате ги на моторчета с знамена. Никой не може да ги спре, скъпи приятели. Хизбула отиват да помагат и на своите събрация, така да си каже. Още по-интересното е, скъпи приятели, че дори формирование на Ал-Куц, така наречените Ал-Куц, които са на територията на Сирия, също се присъединяват. Имаше много кадри и от тях, момент само да видя по-цивилизованите. Ето ги по-цивилизованите кадри. Ето ги Ал-Куц. Само това да кажем, че това са си по специално подготвени бригади, които на територията на от Иран, които на територията на Сирия се занимаваха с подготовка за воюване срещу Ислямска държава. И в момента тези всичките хора са готови да се присъединят и да отидат и да помагат на палестинците. Така че на Израел по-численост, може би в рамките на няколко дни ще му се наложи да се справя с едни формирования от порядъка, няма си на представя на какъв е порядъка, но с сигурност, да не кажем някаква глупава цифра, но със сигурност се говори за около 20 000 войника. Иначе това са мобилизацията на израелските части. Виждаме Цихал си мобилизира военни, войници, които ще ги праща в зоната. Сега така хубаво, както ги гледаме, на такива хубави групички с тези хубави въртолети, какви хубави цели се получават, направо нямам дума. Иначе отговорите на Цихал днеска са изключително по цивилна инфраструктура. Те със сигурност това нещо ще си го платят като цена, много динамично предаване. Със сигурност те това нещо ще си го платят като цена. Абсолютно съм убеден, че
няма да им останат дължни тези формирования. Само, че на мене няколко наистина много интересни неща ми направиха впечатление. Първо, направиха ми впечатление, скъпи приятели, това, че наистина палестинците успяха да изненадат израелците. И то така успяха да ги изненадат, че армия, аз казах, израелска армия, която постоянно живее в напрежение, че утре продължава война, която е завършила преди някакво време. Но те са армия, която е готова да воюва всеки един момент. И въпреки това, палестинците успяват да ги изненадат, то много сериозно. Другото, което е тяхните ВВС, израелските ВВС-та не са спирали да бомбардират този тип формирования в продължение на много години. Така че за мен наистина е много интересно как така всички тези формирования успяха и тук да изненадат израелските формирования. Не знам. Има някакви неща, които са ни много такива, как да кажа, неясни, но е факт, че израелските формирования днеска са изключително неподготвени. Още повече в това, че няколко пункта бяха превзети, въоръжението, както казахме и показахме, вече е взето, войниците там са утилизирани, докато са били спящи, хванали се един голям генерал, който са го хванали по и него спящ оперативен генерал. Така че наистина стават много, много и интересни неща. Така, ето, пункт Ерец. Това е пункта, който са успяли да превземат момчетата. Така че от Хамас. Така че наистина много, много интересни неща. Тепърва ще навлизаме в темата. Но нека да кажем и горе-долу важните неща, които могат да се фиксират към този момент. Палестинската група казва, че са изстреляли над 5000 ракети в първата вечер по израелските сили за сигурност, но от друга страна израелците казват, че са изстреляли само 2000 ракети. Израелските отбранителни сили обявиха операция «Железни мечове» срещу Хамас в ивицата Газа. Министър-председателят обяви така състояние на война. В Израел е одобрено извънредното положение, мобилизация и резервисти. До последни данни броя на загиналите в Израел се увеличава от 22 до 545. До 22, като 545 са ранени. Има съобщения в медиите за залавянето на израелски войници и заселници. В Южен Израел електрическата мрежа подложи така повредена и се съобщава за прекръстване на тока. Днеска, току-що преди малко, енергийният министър на Израел каза, че изобщо ще изключат ивицата Газа от електрическото. Така, израелската полиция съобщава за проникване на бойци в 14 области. Силите на сигурност все още не успяват да контролират в нито една от тези области. Така че спокойно можем да кажем, че война, тежка дума, но започват най-тежкото изпитание на Израел след войната, която беше преди 50 години, мисля, че беше с Ливан. Така че тепърва ще стават интересни неща и по това направление. Така, Съветът за сигурност на Израел разреши сухопътната операция в ивицата Газа. Също така израелският министър-председател Натаняху се изказа в полза на провеждането на дълга военна кампания в ивицата Газа. Също това той го е изразил и в разговор с Джо Байден. Според източници в Израел, тук се правят някакви паралели, които се свързват с и припращат към комуникето на Белия дом. Та, Белия дом обеща на Нетаняху необходимата подкрепа в светлината на терористичните атаки. Президентът на САЩ Джо Байден увери израелския премиер Бенямин Нетаняху, че Вашингтон е готов да предостави на еврейската държава необходимата подкрепа в светлината на терористичните атаки от палестинското движение Хамас. Това се казва в писменото изявление, разпространено от пресслужбата на Белия дом.
Тук после се споменава и цялото комунике. Канада също изрази веднага бърза солидарност. В общи линии, сега нещо, което аз съм служил в телеграм канала ми, скъпи приятели, Жириновски преди около няколко години направи едно изказване, в което казва, че Украйна ще загуби своята държавност. Не заради друга, защото наистина има страшно много проблеми, които се натрупват. И спомена, че на Близкия изток ще е една от страшно сложните ситуации, които на Запада ще им се налага тепърва да я разплитат, защото там ситуацията вече отива към Трета световна война. И Жириновски каза така, че когато там започне да ври да кипи в Близкия изток, ситуацията, и той точно това обяснява, че около Израел, благодарение на Иран, Запада ще забрави за това какво се случва в Украйна. Сега, аз тук имам едно малко съмнение, много интересни съмнения. Ако щете ме наречете пърноек, ако щете ме наречете както искате ме наричайте, но сега, респект към всичко това, което се случва, палестинци, израелци, така нататък, аз лично не мога да взема становище. Тоест, конфликтът е толкова стар, че лично аз не мога да взема еднозначно становище как и защо трябва да има този тип кръвопролития там. Нямам си идея защо израелската държава продължава по този начин, нямам си идея и защо и арабските държави продължават по този начин. Имам си идея, че едните и другите са стигнали до момент, в който отдавна вече се мразят и благодарение на това, че Западът достатъчно дълго протектираше Израел, Израел не искаше да бъде договороспособен. Това е което мога да кажа. И благодарение на това, че арабите в годините осъзнаха някои неща, станаха по-договороспособни, израелците имаше определени примирия. Само, че израелците отново тръгнаха на ескалация с конфликта. С Ерусалим, Местина и така нататък, така нататък. Но всичко това го забравяме и казвам следното нещо. Тази операция, наистина, скъпи приятели, тепърва ще разберем, защото има един много тънък момент. Ние не сме наясно цялата операция. За мен има един такъв много тънък момент. Израелските тайни служби са едни от най-добрите тайни служби. Сега, за мен е много несъстоятелно да се каже, че те са го проспали този конфликт. Тук има вече два момента. Израелските тайни служби да проспят този конфликт от гледна точка на следният казус. За да може да дадат ръка, която Америка да поеме и да се изтегли от Украйна. Защото много, в много удобен момент се получава този казус, в който първо Израел попада в опасност. И за американското общество Израел е далеч по-голямата важна тема, отколкото отколкото Украйна. За американците, украинците са руснаци, които се бият срещу руснаци. Докато Израел срещу Палестина, на тях отдавна им е втълпено, че Израел са добрите, арабите са лошите. Без значение арабина какъв е. Дори те няма значение дали виждат индийци или арабен, за тях този е лош. Той така изглежда с брада. За тях не ги интересува американците. Друго искам да кажа, че в много удобен момент се получава, че израелската държава се хваща неподготвена. В много удобен момент за Байден идва това, че Байден може да каже: о, ние сега ще трябва да идем да помагаме на Израел и затова ще трябва да спрем да помагаме на Украйна. Защото Израел е нашия много близък съюзник и ние не можем да си позволим и така нататък, и така нататък. Това е едното. Второто, американското общество веднага ще каже Байден: да, ти правиш правилна стъпка. Второ, Америка, помагайки Израел, ще им е много по-лесно да победи лошият арабски екстремизъм, отколкото това, че не могат да победят руснаците. И победата за изборите на Байден вече е видима. Тоест, Байден ще приключи една серия от загуби. Афганистан, Украина и така нататък, и така нататък. Ще приключи с победа заедно с Израел. Те ще са победили палестинските екстремисти, които се опитват да фърлят в огъня израелската държава. Така че
Байден, нищо чудно дори да се опитат да го представят и за Нобелова награда на мир, че е спасил мира в Близкия изток. Все интересни неща, които ние можем да разсъждаваме. Още повече в светлината на конфликта, че Азербайджан и Израел Азербайджан и Израел си партнираха, докато траеше Карабахския конфликт, и самите Азербайджан много ловко изманеврираха, че симулираха конфликта с Карабах преди 2-3 години и успяха за 3 годишен период да го доведат до там, че държава, която, т.е. територия, която трябваше да се бори за автономия, която арменците пропуснаха да създадат, Азербайджан си я върнаха. Сега в момента тук ние може би виждаме също, може би с разстояние от историята ще го видим това нещо, че Израел създава ситуация, т.е. затваря си очите за подготовката, случва се тази подготовка, става тази агресия и Израел, поемайки оттам нататък инициативата, ще успее да си реши проблема с територията Газа, по начин по който успяха да си решат проблема Азербайджан с Нагорни Карабах. Наистина, два много интересни моменти в това как проспаха разузнавателните служби на Израел този конфликт. И в общи линии, скъпи приятели, това са нещата, които исках да ви споделя към днескашна дата. И ще завърша с едно последно видео, не заради друго, защото наистина си заслужава да се види. И така, скъпи приятели, това е китайския град Гуанчжоу. Знаете, той е съседен град с Русия, в който виждате се днес е рождения ден на Владимир Путин, който те поздравяват Владимир Путин с светлинно шоу от дронове. Виждате честит рожден ден, господин президент, в опит на дроновите да направят светлинна фигура в лика на Путин. Изключително си го уважават китайците, не само китайците. Аз също съм казал, че отдавна Путин е минал рамките на своята държава и то определя много неща в епохата, в която живеем. Си Цзиньпин, естествено, Моди са част от този екип. Но Путин е лицето, тъй като той успява благодарение на ядрената мощ на Русия да върви този проект Глобален юг и БРИКС все така успешно. Така че, скъпи приятели, това беше от мене за днеска. Продължаваме да следим с нетърпение и двата конфликта. Днеска няма да говорим за другия конфликт. Не, ще го говорим утре. Иначе нищо съществено и интересно там. И така, сега ви пожелавам хубава, спокойна съботна вечер. За мен беше истинско удоволствие да съм ваш домакин отново. Чао, чао. До утре. Чао.